Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Поточе за здравословния начин на живот. Аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви разкажа за науката за храненето. Ще разделя изложението на две части, като в първата ще ви разкажа за някои правила и по-конкретни препоръки, а във втората част ще споделя с вас някои предположения за науката за храненето. И така, науката за храненето е тази наука, която ни помага по-правилно да приемаме енергия, вещества и елементи посредством храната. Ще разгледаме физическата храна, тъй като иначе може да говорим за умствена и чувствена храна. Преди да пристъпим към познатия ви избор на храна, пред този въпрос ще разгледаме някои положения, които го предшестват. И едно нещо, с което човек може да си подобри хранене, това е да избира първокачествена храна. Това е съществено. Какво означава първокачествена? Разбира се, всеки сам ще трябва да изработи това понятие и да го прилага спрямо разбиранията и знанията, които е освоил. След като сме избрали храната, следващото нещо, с което може да подобрим, е възприемането и атмосферата. Храненето в една спокойна атмосфера води до по-добри резултати. По-добро храносмилане, по-добро отслюнчване заради по-доброто дъвчене, но за това ще се спрем малко по-нататък. Има най-различни начини атмосферата да се подобри. И предвид, че това е действие, което извършваме по няколко пъти на ден, най-често, тогава е хубаво да украсим тези мигове. Може да подобрим атмосферата, като си пуснем музика или като си пеем още по-добре. Или като така подредим красиво, запалим свещ, кажем си някоя формула, молитва. Или изобщо някак си успееме да се зарадваме. Ние можеме. Можеме така да кажем, сега ще се извикам по-доброто настроение, ще положа усилия. И когато това нещо, човек полага усилия, може да се възпита до там, че след това много по-бързо да извиква това настроение и то да стане така, да не трябва да полага толкова външни усилия за това, макар че е много хубаво да положи и външно. Винаги е хубаво покривката да е чиста, да е проветрено. Изобщо вярвам, че всеки се сеща и знае за тези неща. Ако пък точно в момента не се сеща и не знае, то като започне да ги прилага, те ще му дойдат отвътре, защото е най-добре да приложи това, което в момента за него би имало значение и смисъл. И така, след като сме приготвили добре, следва дъвченето. Това е трудна задача, да дъвчиме по-добре, но може поне да започнем първата хапка, да я сдъвчим по-добре и по-съзнателно, и последната, или първите три. Общо взето, тук има много варианти. Важно е да не влизаме в някакъв строг канон, който да убие духа на нещата, а всъщност да държим жива целта и според нея да използваме най-различни методи. Следващия момент, за който искам да ви кажа, това е преди избора на храна, е пиенето на вода по време на хранене. Това е едно нещо, което ако си спестим е по-добре, защото ако пием вода по време на хранене, разреждаме стомашните сокове. Ако пък пиеме вода малко след хранене, получаваме същото. Разбира се, и тук бихме могли да установим някои изключения, обаче това са по-скоро изключения. Основното е така да направим и да се възпитаме, че да свикнем да не правим това действие. Така, по-общо прието е да казваме половин час преди хранене и 2 часа след хранене, но такива общи правила трябва да знаем, че когато ги казваме и приемаме,
ги приема с цялата условност, защото понякога всичко това може да е много по-различно. Зависи колко вода. Ако изпия две глътки преди хранене, нищо няма. А обаче ако изпия един литър половин час преди хранене, в единия смисъл случай ще съм спазил общото правило, в другия няма, обаче духа, когато съм го спазил, няма да е спазен и обратното. Слава Богу, и при храненето, и при всяка дейност от живота, така в момента е поставена, че ние да развиваме разумността и мисленето си. Имаме възможност, но освен разумността и мисленето, ние трябва да разгръщаме и съратечността в себе си, да обичаме храната, като я виждаме, да се свързваме с нея, да си помислиме нещо повече за нея. Примерно една ябълка, си представим цвета, как цъфти, пчеличките, как отиват на пролет. Разбира се, това пак трябва да извира, а не през правилото, през ума, ами трябва така да насочиме мислите си, че те да достигнат до чувството и от това чувство да извлекат една топлина, с която да се захранят. Така, свързвайки се с храната, целият процес ще е още по-пълен и ще се ползваме повече. КПД-то ни се увеличава, което е една чудесна новина, ако е новина. Следва приготвянето на храна. Тук отново трябва да сме будни и да мислим и да кажем, че приготвянето на храна е добре да бъде възможно по-щадящо. Така че да не преработваме твърде много храната. Разбира се, това са общи понятия и твърде много в един аспект е едно, в друг аспект е друго. Примерно, ако човек еде пържено, печеното или вареното е една стъпка нагоре. Обаче, ако яде печено и варено, а пък го прави на пара, това е още една стъпка нагоре. Тоест, тук общите положения, общите препоръки си остават общи. Трябва конкретно да видим в нашия случай как да подобрим. Примерно, ако човек си готви манджа, да не сложи мазнината по време на топлинната обработка, да сложи след това. Даже това е много, много приятно. Спомням си, на мен ми се е случвало много пъти и когато съм си правил, да кажем, ориса зеленчуци, ако сложа мазнината, тя се изгубва аромата. Но ако накрая сложа зехтин, тогава аромата на зехтина го усещам. Разбира се, вие може би в други предавания сте виждали, как аз казвам, че екстрахираните мазнини, примерно зехтин, олея, не са толкова хубава храна, ако ги сравним с целите мазнини. Ядки, сурови. И това е така. В случая, примера с зехтина беше само как това е една стъпка напред. И ние понякога, ако мислиме твърде много за далечната, крайната цел, може твърде много да се спънем. Но ако от положението, в което сме, намериме една малка силичка в себе си, днес да подобрим нещо малко, това е чудесно. Ако след време намерим още малко силичка и я затоплиме през сърцето, това ще ни отведе още малко. Това се отнася за целия живот. Стъпка по стъпка, стъпка по стъпка. И така идваме до избора на храна. Избора на храна е нещо, в което в днешно време има най-различни теории, хипотези и спорове. Аз вярвам, че избора на храна човек може да го направи вътре в себе си, пред чистата си съвест, с топлото си чувство.
И този избор, когато го прави всеки ден, пред всяка една храна, или образно казвам всеки ден, понякога не сме толкова будни, той ще ни отведе там, където трябва. Защото, общо казано, е трудно да се каже, че има правилен избор. Защото ако вчера съм ял една храна, а днеска вече не я ям, от гледна точка на днес, вчерашния ми избор, може да не е бил правилен, обаче от гледна точка на вчера той си е бил точно правилен. Защото пък аз може да съм онзи ден, пък да имам някоя храна, която да е била още по-неблагоприятна и да се ме заменил с тази, която пък днес съм отказал и така нататък. Тук само идеята ми е, че трябва да вървим по този път по-свободно, отвъд общите заклинания, а повече с топло чувство и светла мисъл. Това е трудно, трудно да се постигне, защото ще ни е доста трудно да се опрем и на науката, но за това ще стане въпрос в втората част на изложението ми. Да кажем, стигнали сме до някакви принципи, от които сме извели за нас правила и до някъде ги прилагаме, стабилизирали сме се вече и тук стигаме до важността да се радваме на храненето. Но да се радваме живо на храненето и така да го оживим в себе си, че когато изведем онази ябълка, за която си говорихме как е цъфнала през пролетта, долу около нея има някои пролетни цветя, някоя птичка, после пчеличките отиват в бяло-розовия цвят, клонките са напъпили. И така, след време, тази месеци наред, тази ябълка, слънцето я грее, тя расте и ние така се свързваме с тази ябълка. Има един градинар, който се грижи за нея, полива я, отглежда я така с голямо търпение и като я погледне, той вижда в нея природата. Вижда природата и годишния цикъл. Дори сега, само когато се изпълним с тази мисъл, ни обзема едно смирение и една благодарност към природата. И така, когато вземем тази ябълка, благодарността и радостта, които изпитаме, също са много съществени за това да усвоим повече от нея. С две думи, да се радваме и да благодарим. Сега, нека минем към втората част на изложението. Тя е по-особена, защото тук ще бъдат изложени повече хипотези. Нека да вземеме днешното разбиране за храната и то е до голяма степен минерално. Става въпрос за елементи, казваме в това има еди си какъв витамин, еди си какъв макроелемент и така нататък. И като го употребяваме, ние си го набавяме и затова е много важно да употребяваме най-различни, крайно разнообразни продукти, за да бъдем така разнообразно нахранени. Обаче това може би не е пълната картина, защото представете си, може ли да се нахраниме разнообразно, ако водим еднообразен живот, еднообразно мислене и еднообразно чувстване, даже най-често заспало. Трудно. Може да си представим следното нещо. Може би всеки е виждал умряло животно. И живо животно. Някак си между двете има една съществена разлика, както между жив човек и умрял. Така външно може да изглеждат еднакви, обаче вътрешно, т.е. цялостно,
това вече не е онова, което е било. И ако примерът с животното е малко по... там нещата не са толкова разграничими, при човек, при хората, това е съвсем разграничимо. Значи, има една сила, която е формирала човека, която е формирала животното, която е формирала растението и която е формирала минералите. Обаче тези сили, които са ги формирали, до някъде са и различни, защото ние не можем да сравним сложността на един човек със сложността на един минерал. И когато разглеждаме силите само като минерали, такива, които действат навсякъде по един и същи начин в цялата природа, тогава може да допуснем този предразсъдък, че от гледна точка на храна, растението и животното е едно и също. Обаче то не е. В едното има едни сили, в другото има други сили. А пък когато в лаборатория отделиме няколко вещества и видим те как действат и така нататък, тук получаваме пък още по-различен краен случай, в който отсъстват тези сили. Да, ние не ги виждаме тези сили, обаче ние не виждаме и много, много най-различни други сили, които обаче някои от тях сме открили, други предстои да откриеме. С абстрактното мислене ние сме загубили целесъобразността в мисленето. Тази целесъобразност, за която древните философи са говорили. Целесъобразността е нещо, което отмаха механиката. В днешното ни възпитание е много трудно да съживиме тази разумност. Защото, ако кажем, природата е разумна, тогава явно какво означава да е разумна? Както човека като е разумен, той го води разума. Значи, следователно, природата е водена мъдро в някаква посока. Обаче, каква е тая посока? Ние много често сме безсилни да определим. Мисленето ни, днешното абстрактно празно мислене е стигнало до там, че определяме понятия, които са празни и неживи. И всъщност до някъде сме постигнали едно сянково мислене. И това сянково мислене при храненето води до там, че ние едва ли не си представяме, че ако имаме тия вещества, всичко ще е наред. Обаче то не е така. Ние знаем, ако приемаме само добавки или витамини изкуствени, резултатът ще е трагичен. Защото в растенията и в животните, и в животинските продукти, изобщо в тези неща, които в днешно време най-широко определяме за храна, в тях има и други сили. А и в човека има други сили. Ние не сме една, като двигател, сипваме бензин, той гори, взривява се и се движи. В нас също има определени сили и често така цитираме Хипократ, но ако се спрем да разгледаме всъщност каква е концепцията на Хипократ, неговата не е минерална. Той всъщност поставя човека като взаимодействие от течности. Това е интересна концепция. Сега няма да я разглеждаме подробно, но там не става въпрос за отделни минерали. Освен невидимите сили, това, което искам също да ви кажа като хипотеза, е чувствения и мисловния живот. Едва ли не сме стигнали до положението, в което да си мислим, че като изям една ябълка, ако не я придружа с чувства и смисли, или ако я придружа с чувства и мисли, ще е се тая. Това е така... Хем може да звучи много нормално, хем да звучи абсурдно. Следователно, това... Стигаме до тези мисли, че едва ли не човек е един автомат, който извлича определени вещества и няма значение
чувствения и мисления живот. Обаче, най-вероятно съм склонен да приема, че това изобщо не е така. И ако изяждайки ябълката преди това и след това имам определен мислен или чувствен живот, ще е едно. Ако имам друг, ще е друго. И мога да ви дам веднага пример. Човек отива на изложба, гледа в един музей картини. После много по-изгладнял, сяда да яде. И това е единия случай. Другия случай е седи човек в затворено помещение, сравнително лениви мисли и чувства. Или пък трети случай, той е в планина, ходи и изяжда тази храна. Е, как мислите сега? Дали е съвсем коректно да мислим, че с тази храна ще се случи едно и също нещо? Според мен няма да се случи. Разбира се, това в момента седи в нещата, които предстои така да се научат, докажат, и знаете, това е път на съвременната абстрактна мисъл, която води до съвременната наука. Разбира се, ние много дължим на науката и пращаме добри мисли да се развива. Разбира се, когато човек ходи в планина, при него много повече и физически процеси се случват. Но физическите процеси са придружени и с невидими процеси. Но тук стигаме отново до една трудност в мисленето, защото, знаете, най-често днес делим човека, казваме, той има тяло и душа. Обаче това е нова, доста нова концепция, която дори бива така наложена в известни на нас събития. Това нещо се приема 800 и някоя година в Константинопол на 8-я Вселенски събор. Тогава духът отпада. До тогава имаме триединство душа, дух и тяло, а след това отпада. Това се случва при католиците, но все пак ние, приемайки до голяма степен западната култура, е влязло и в нашето мислене. И дори в момента, в днешно време, стигаме до положението, в което казваме така, даже няма и душа и тяло, ами има процеси в тялото. Чувствата са хормони, мислите са електрически импулси и така нататък. И всъщност докарваме човека до физически организъм. Но да се върнем на това, че когато човек извършва нещо във физическия свят, то се извършва и в другите светове по един или друг начин. И когато ние се движим в планина, там ни се движат мислите, движат ни се чувствата, дишането се увеличава, се задълбочава, лимфата и тя се движи. И тогава имаме съвсем различно храносмилане и извличане на веществата. Тоест, препоръката изяж една ябълка, тя е много хубава, но може би по-правилно да кажем мисли правилно, добре, чувствай благородно и тогава се храни съзнателно. Общите правила при храненето са нещо, което са много, понякога е много хубаво, човек така спазва си го, обаче те са и един много голям канон, който до някъде блокира и мисленето. Защото ако аз днес цял ден прекарам на тази маса и правя някакво действие и приема дадена храна, мога да кажа, о, тази храна е много или о, тази храна не е много. Но ако правя някакво друго действие, тогава може би ще имам нужда от друго количество храна. И тогава какво ще се получи? Че ако аз тук, изяждайки някакво количество храна, приема повече, т.е. тя за мен е повече, отколкото съм изразходил физически, чувствено и мисловно,
тогава ще се замърся, защото всъщност ще съм приел повече, излишно повече и това излишество ще доведе до отравяне. Обаче, ако приема същото количество и правя нещо съвсем различно, тогава ще получим нещо съвсем различно. Разказвам ви всички тези неща, за да споделя с вас тази гледна точка, в която се опитваме да излеземе отвъд правилата, а да оживиме процеса на хранене. То така да го оживиме, че познавайки го, по-добре да го ръководим. Споменах ви за духовните процеси, обаче нека да ги разгранича и на физически, на душевни и на духовни процеси. И тогава нещата стават още по-сложни. Но интересно, защо понякога искаме да са прости нещата? Е тази камера, която в момента седи на среща и служи, тя е много-много сложна. Обаче от гледна точка на устройство, тя е много по-проста от тялото. Обаче да ви кажа, аз все още не познавам и не се възползвам напълно от всичките функции. Но да кажем, ако на нея не е необходимо толкова да ги разбирам новите функции, всичките функции, те след няколко години тя ще стане морално устаряла, технически несъвместима и ще трябва ново, обаче това тяло, което имам, аз трябва да се така силно заинтересован съм да се грижа за него повече, защото там не седят нещата като камерата и до голяма степен с помощта на него ще се придвижвам в този свят и в живота. Придвижвам имам предвид в всякакъв аспект, видим и невидим. Така че съм много по-заинтересован да усвоя и приложа науката за храненето, което е много трудно. Мисля, че в днешно време е много трудно човек да се храни грамотно, да излезе извън заклинанията, маркетинговите послания, предразсъдъците и всичко онова, което може да го спъне, каноните и да достигне до онази радост, в която, когато се храни, все повече се свързва с храната, изпълва се с благодарност и сили разумно. Да си пожелаем всичко това да го постигаме. И аз вярвам, че в определени проблясъци го постигаме, може би не така сглобено, цялостно. Много е трудно. Надявам се това споделяне да ви е било интересно. Всичко най-добро и до нови срещи!